Здравейте, геймър, аз съм геймър, беге. И днес ще правя Legendary Chest Opening. За първи път имам така карта, но сега ще го джемна. Така, нека да преминем първо към Free Chest-а. Така, тук няма да има нищо много ясно това. Така. След това, Golden Chest-а. Така, Gold Archers. Такова. Добре, само глупости имаше в него. А сега, нека да... Започвам с Crown Chest-а. Добре. Добре, купави джемове. Така, 3 мускетърс. 44 мега миен. И един минерал. Добре, имаш епик. Но сега... Legendary Chest, вземем коя ще ни се падне. И... Lumberjack! Yes! Lumberjack! Oh, Jesus! Имам Lumberjack! Супер! Yes! Окей, геймъри, имам Lumberjack. Аз бях геймър, бе, едно чест опенинга. Да ви хареса. Окей, така, нека щупим лайк бутона и до скоро.